Както в България, така и в Гърция спортуващите млади хора се броят на пръсти. Въпреки че всички признават, че здравословният начин на живота и инвестиция в бъдещето, все още в двете страни за развитието на спорта не се отделят много средства. Вече започва да става по-трудно с привличането на децата, защото кризата влияе всякъде еднакво. Както в България, така и в Гърция. И при нас вече от 2-3 години нещата са доста тежки. Най-важното е, че няма пари за поддържане на това нещо, което правиме ние, за залите, за спонсориране на отборите, така че трудно и за децата да дойдат, като лека по лека отборите не могат да бъдат на това ниво, което трябва. Загрижени за здравето на подрастващите от пограничните райони на Източна Македония и Тракия в Гърция и община Белица от българска страна застанаха рамо до рамо, за да покажат, че двете държави могат да си сътрудничат в областта на спорта и да работят заедно, за да привлекат младите на страната на спорта, особено в малките общини, където липсват условия за спортуване. Целта на проекта е да възпитаме у децата любов към спорта, да общуват по-често с природата. По този начин ние се опитваме да създадем здравословни навици у децата, чрез налагане на спорта и за предотвратяване на развитие на различни болести, които са причинени от наднорменото тегло, като сърдечни болести, диабет и така нататък. Ученици на възраст между 15 и 18 години от Драма и Разлог днес показаха на какво са способни във волейболен турнир на българска територия. Те доказаха за пореден път, че спортът, освен за засилване на здравето, помага и за укрепване на духа и волята, така необходими в днешно време не само на младите. Как се чувствате, когато спортувате? Много е хубаво, срещаш се с хора, правите еднакви неща и когато играеш, много освежава. Какво бихте казали на децата, които не спортуват? Бих казала, започнете сега, действа добре на тялото и пречиства мисълта. Когато играя, аз се чувствам свободна и много добре, защото можеш да изразиш себе си в спорта и се чувстваш по-добре. Аз започнах на шега, а сега е много важно за мен. Защо е толкова важно? Сега спортът е моят живот. Българските съперници в турнира в Разлог бяха категорични, че за хубавата фигура и доброто настроение няма нищо по-важно от спорта, независимо в каква форма се прилага. Защо е важен спорта? Първо, защото в България вече има много голям процент на затлъстели хора и това също така е причина за много болести. И то е забавно, поне вместо да се дрогираш или да пиеш, да ходиш по дискотеки и други такива глупости, по-добре да тренираш. Има деца, които изобщо не спортуват, само ядат някакви вредни храни и това е много лошо за подрастващите. В борбата срещу затлъсяването в Белица се подготвя изграждането на спортна зала на стойност около 3 милиона лева. Залата има 160 седящи места, имаме оборудване за 6 вида спорт, които волейбол, баскетбол, борба. В нашата община е много добре развита борбата. Имаме 2 отбора по футбол, така че се надяваме, че сме полезни с залата за развиване още на спорта. В средата на месец май се подготвят още няколко мача между България и Гърция, като победители няма да са отборите с най-много точки на финала, а тези, които са заразили най-много млади хора с желанието за спорт и спортен дух.